Тия момчета дойдоха от София да вземат дамаджани. Вземат цяла кола с дамаджани. Сега момчета чухме, че... Я вземи тази дамаджана. Ще наливате айран. Вярна ли тази работа? Бе, не баш. Няма Не, ракийка малко така ще... Тя, заредиме. тя не е много малко. Има тук цяла кола. Кой ще я пие тази ракия, бе, господине? Който намери. Колеги, приятели, роднини. От какво ще я правите толкова много ракия? Бе, има от какво? От грозда, от сливи, от... Какво намериме? Ма лозя ли имате? Или? Не. Купувате грозда. Купуваме. Сега, тук за нашите клиенти да кажем, ето, към всяка дамаджана даваме подарък чаши. На тия момчета ще им дадем, дай по-наблизо. Чаши да вземат. Хайде, заповядай, господине. Това е подарък. Чаши да имат за айряна. А пък на този младеж му подаряваме една брадва. Заповядай, господине. Мерси. Това е брадвата от поздравите. Тя е Да си честния, каквото иска това да прави. Ще я ползваш ли? декември за прасето. Добре, и той ще намери за какво да я ползва. Айде, момчета, да сте живи и здрави. Ако ви трябват още дамаджани, заповядайте. Айде.